Спокойно бе, толкова се чупиш, толкова лесно една врата. Гледай. Гледай. Това няма как да е немско. Какво очакваш? Да те татуам след това, така? Какво искам? Защо чупя вратата, бе? Ама никой, аз се чупех, аз се дърпа сега. Изчакай само да мръдна, изчакай да мръдна колата да се качиш. Какво? Изчакай да мръдна колата, за да се качиш. Нищо не чувам. Какво викаш? Викам, че си най-простото същество, което познавам. Как можа да босиш да направя, бе? Ти моли така да спа... Чакай. Сега, ще мръдна колата и тогава ще се качиш. Защо? Как? Защото не можеш да се качиш. Как да не можеш? Колко място има, бе? Ама не, бе, няма място, няма достатъчно място, не можеш да влезеш оттам, бе. Дебела ли ме наричаш? Не, бе, защо да наричам дебела, бе, просто... Сега ще покажа, че мога да вляза без... Не, чакай! Хванала съм с 1 килограм. Ето, виж. Отслабнал ти е мозъка, как можеш да влезеш там от драна вратата в момента? Аз за какво се занимавам да я пасти? Спокойно, бе, какво се стегнал така? Научила съм се урока, този път ще затворя внимателно. Ето готово. Айде, тръгваме ли? Да, не знам къде има такива обувки. Аз ония ден толкова много търсих, няма никъде. И не знам какво ще обличам. Искам някаква рокля, примерно цвят небесно кафяво, нещо такова. Да. Чакай да говоря по телефона, бе! Домова ли ще ходиш? Как ми се идва и на мене, обаче пък сега ще ходим някъде с мъжа ми. Найшко, ще дойда с тебе и аз домова. Викни едно такси. Какво направи? Чакай!